И добро утро на всички. Сега ще ходя малко на разходка. Надявам се, че пак ще има нещо интересно да се показва. Ще снимаме, ще записваме и продължаваме напред с влогърската кариера. Видя ли се колко? Сега отиваме в Солихол. Има една интересна катедрала, мога да я снимаме. Ама много духа е баси, сигурно не се чуе почти нищо. Чакаме така по-отдавна. Това кажем. Искам да кажа. Сега, че минават някакви хора. Това е добра доста. Искам да кажа, че горе да правим такива влогове, защото не съм фен на влоговете, където хората стоят вкъщи и се снимат. По-интересно ми е лично на мен, като гледам влогове, да са навънка, по някакъв начин човек да се образява, да се образова, извинявам се, да научава нещо и затова като цяло не се снимам в нас. Предпочитам, когато съм навънка, да се снимам. Почтата. Затова да съм, това нищо интересно няма в това нещо. Пак се разхождаме. Има една катедрала, да е там срещу нас и като стигнем до там, ще ви я покажа да я видите. Сега няма нещо. Тук са някакви, тук са складовете на магазина, това отпред е хотел. Чайте да видите. Това отпред е хотел. Ние може да минем през хотел и да излезем на другата страна. Не, по-добре е тук, по-интересно. Сега ще минем през градчето. То не е градчето, е общо взето като малко кварталче. Това е прословутата катедрала. Още сме далече, ама след малко ще стигнем до нея. Тя е доста голяма. Ще стигнем и до нея. А сега се налага да ме гледате мене. Аз не съм толкова интересен, колкото останалите неща. Общо взето гледам да ходя на по-интересни неща, на по-интересни места да снимам, за да е интересно за всички. Аз съм бил на тия места много пъти. За мен не е нищо ново. Тази сграда, къде срещу мене, построиха за един месец, не знам как. Ама доста бързо строят, сега ще ви я покажа. Преди един месец беше една дупка. Градчето се казва Солихол. Ако някой му е интересно, мога да го провери в интернет. Тази сграда построиха за един месец точно. Беше една дупка. А сега е цяла сграда. Още не е довършена. Още ето. Снимам ви и показвам каква е архитектурата, защото при нас е малко по-различна. Тук общо взето е нищо общо с нашето. Това е, което на мен лично ми прави впечатление. Надявам се някой от вас да му направи някакво впечатление. Да. Това са агенции за намиране на къщи. Такива работи. Ето е катедралата срещу нас. Ще малко ще стигнем и до нея. Какво ми се тресе ръката? Това е пъб, английски пъб. Бил съм тука. Това е масонската армия. Моля? Масонската армия. Масон? Масонската армия, да. Така се казва заведението, мама. Това масонска. Това масонска армия. Правихме нататък. Това е катедралата. Не, всъщност е църква, не е катедрала. Казва се. Ти си на това. Това всичко да се отбие. Да. Ето пъбове, колкото искате има тук. Катедралата е това. На мен лично ми харесва тази катедрала.
супер голяма. Цялото е към Ромали хотел. Оля? Цялото е Тук към... е много шумно обаче по тази улица. Къде е ходим на там? Но там няма нищо интересно вече. Там е джоб център. Да, по-добре да се върне. По-добре да се върне. Типични английски паметник. И е ветровито такова. Нещо интересно. Това е тук една уличка, където се води като главна. Това е центъра на Солихул. Има фризьорски салон. Има хора, днеска е четвъртък, хората се разнообразяват. Всъщност не се разнообразяват, те са англичани, искат само да се напият общо. Това е техното разнообразие като цяло. Ето тази къща. Да, това е 1924 година построена тази къща. И отдолу има магазин. Това е един нещо като малък мол, търговски център или както там. Все едно, Тъчулут се казва. Влезем вътре малко или? Но какво да правим вътре? Няма какво да правим вътре. То сега нищо не работи, ясно. Вече тия хора ще пият. А не, ще ядат по-скоро. Сега. Къщи. Спокойно, защото вечерта почти няма хора, иначе през деня е лудница. Търговския център. Така. Пак аз. Разкажем се, общо взето няма какво да ви днес, нещо няма някакви интересни неща. Общо взето това место не е кой знае колко интересно, но пак трябва да се снима нещо, за да има какво да се качи. Хората се виж, има още някакви магазините, още си работят като цяло, но всичко е затворено. Не знам колко точно часа е сега. 7 се върна да те... 8 без 15 некъде, обаче вече всичко е затворено. Всичко е затворено. Там правят разни ремонти и такива работи. В дъното. Макдоналдс. И ние си. Взели коле, да. Вече му правят ремонт. Мина автобуса. Какво е? Това е някакво. Това са там такива разни гаражи. Да снимам хората. Да снимам там, където като дискотека. Walkabout. То закъсал май пичагата, защото спре по средата на нищото. Гаражи. Таксита. В този клуб преди ходех. Нищо интересно не е. Ето какво е интересно. Не, това е пак заведение. Това е... Мисля, че му казват ирландския пъб или нещо от този род. Ониус. Така му викат ирландски пъб или нещо от този род. Знам. Ходил съм и там с Вики. Тук ли бяхте ходили си? Бус. Да. И това е за днеска, горе-долу. Нямаше някакви интересни места, ама гледам да не пропускам, гледам да снимам нещо. Общо взето ще се опитам да снимам всички, ще се опитам да снимам по-интересни неща следващите пъти. И така, това е за днеска, чао и пак ще се видим.